ще тренирам с Денис the Killer стак легендарки за 100 дп. Чак, готам. Мятам. Дал съм на елиминатор един стак легендарки, Тоско ни ги върне направо легендарки ги дай на мене. Аз съм пиромана. Дай ми. Елиминатора му ги дади. И на Баланс. Нищо не ми е дал още. Още нищо не ми е дал. Денис the Killer. Той няма нищо в инвентара. Дай ги. Не бе. Да, сложил ги в ендър честа. Дадох ги. Снимам. Какво снимаш, бе? Циганин? Ето, метал съм ги никъде, досада не са се преме. Лайно лъжеш, снимам си. Ето, знаеш си човек, ето защо не си дал легове. Се премахвали леговете. Всъщност може да им видиш блока да ги е взела. Не, елиминатор, гледах по през цялото време инвентара, взел ги легендарките и веднага ги сложи в ендър честа. Пиро, мама, ти гледаше и много браво да се готам мнези, аре моля са по-бързо, че няма се бия остана. Ето, излогът е готов. Да, сега ще го банат, не знаеш. Не ще ми ги върна, защото аз нямам. Не, да не го повърна, да не го повърна. Елементус, трябва ли клипа? Чакай сега, чакай, ето сега, чакай, още малко да видим. Баланс. Още нищо не ми е дал ми. Ето, чак сега се премахнаха айтемите ми. Много му здраве на това. Добре, Годе, да не обаднеш цигани от класа. Ай, готам мнези и да ми върнеш един стак. Да, добре, Годе, това е.